Здрасти, Иванка. Здрасти, Преси. Тарата, тарата. За какво ще си говорим днес, според теб? След това музикално начало. Съдейки по интрото, май ще говорим за Формула 1, а като гледам и шапката, която единия ни участник е сложил. Да, другия която... няма толкова шапки ти. Това не е ли повтаряш тази шапка? Повтаряме. Аз не знам, що реших на реакцията за масовия бой в... поредния масов бой в мола да се поява с нея. При положение, че тя нямаше никакво отношение към темата. И его сега, когато записваме за Формула 1, ще говорим. Предимно съм пак с тази шапка, така че започнах вече да се изчерпвам от към шапки. Дано да не е така и от към идеи, и от към речитатив, защото тогава ще стане лошо. Дали шапките, айде, иди дойди. Аз може и без шапка, като почна вече да ги върта по 2-3 пъти, мога да се пусна и по коса. По коса? Ами ти в първи епизод беше направил някакво... Дай да го обвържеме с някакъв брой такива... Аз казах на 1000 тогава, обвързал съм го. На 1000. Да, чакай, виж, аз старското се обумие започва да ме преследва. Ама аз бях казал, дай да го направим на 100. На 100 викаш. Добре, айде на 100 ще направя пускане без шапка по гола глава. С някаква прическа тогава. Ще си направя. Пък ако искаш, аз ще си купа първата шапка тогава. Аз имам да я, ама не става. Имаш, имам много яка шапка, която съсипах. Трябва да видя. Между другото, трябва да ми дадеш акъл как се чистят шапки, защото не знам. Нали ми знаеш тази синята Tomorrowlandската? Да. Съсипа ли я? Аз само за на плажа я ползвам. Нали сещаш... аз имам такива шапки, дето са за плажа, дето не ги ползвам, точно защото на плажа, като ползваш нещо и то става на... Знаеш на какво. Тоест, не ми даваш много голяма надежда, че... както се чистят всякакви такива неща капризни, с четчицата, с препаратчето и търкаш така отгоре на петното. Ама какво препаратче? Прах. Прах за пране. Четка за зъби. Или някаква четка за дрехи. Аз така чиста такива неща, които не се пускат в перални и така нататък. Не винаги става, то зависи от какво е. Защото, нали, има в козирката, нали, предполагам, че има картон. Да. Точно заради това. Не, то е пластмаса по принцип, не е картон. Мислиш ли? В хубавите шапки, примерно в Нюерта моята струваше като за хубава. Вече няма ефтини шапки. Вече всичко е по 80 лева и нагоре, така че хубава, лоша. Всеки, който се е сетил да прави шапки, им слага 80, 100 лева. Пък стига да не е с картон, аз съм файн. Няма как да е с картон. Сега Tomorrowland, уважавам бранд. Добри климатици правят. Трябва да отидем на Tomorrowland. Значи мечта ми е да отида с тебе и с големия ви син. Ето, значи аз тази година покрих от бъкет листа Формула 1. Ти покри и го направи без мене, за което ти бяха около 15 секунди сърдити се крушен. То беше планирано. Преди това беше подарък за рожден ден от съпругата. Благодаря за което още най-сърдечно. То беше планирано примерно от това време миналата година. То така се прави тези неща. И то от нея, аз разбрах януари месец, като ми беше рождение там. Рождение. И разкрих си зодията край. Ти къде беше? В Монца беше? В Монца. Ти я разкри още в първи епизод. Така ли беше? Да, в Монца. В Монца, аз съм бил на Монца, между другото. Всички са били на Монца, без аз, дето съм най-дъртия фен на формулата. Аз не съм бил на състезание, аз бях на някакви тренировки. Пак беше много яко. Жив човек нямаше на трибуните, но имаше много различни коли. Там се нагледах на всякакви... те правиха някакви такива тренировки. И най-странната от които беше... Излязаха някакви... Трябва да видя пак на камерите. Трябва да видя пак на видеята, които са правили. Излязаха някакви тойотки. Примерно 30 еднакви тойотки. Вим. Викам, какво ще правят тия колички тук?
Не разбрах каква беше концепцията на това нещо. Ама Тойота, като кажеш, Супра или Тойота Камри? Не бе, човек, някакви такива съвсем... Basic. Королки. Даже не... дето приличаха на Тико. Нали знаеш, че Тико, дело Тико. Ярис даже луксозно ми... В спомена Ярис примерно ми изглежда луксозно. Някакви супер малки колички. Излязаха един рояк от тях, бъз по пистата, не разбрах какво се случва. После излязаха някакви ламбургинита, някакви чудеса. Тук вече говорим. Някакви такива доста лъкжери излязаха да се състезават. И след това излязаха болиди от тази преди Формула 1, как се казваше? Формула 2. Точно така. Формула 2, Формула 3. Да. Според мен бяха, никъде не пише от коя формула са болиди, но по звука доста бяха близо до Формула 1. Аз може да съм ти ги пускал тия клипчета от може да е било Формула 3, ако не е било Формула 2. Звука беше изключително... Те бяха тренировки. Звука беше... мама мия. Просто не мога... Според мен, аз ако искам да... И тогава си казах, ако ще ходя някъде на състезание първо в Формула 1 като бъкетлист, това трябва да е Монца, първо защото ти знаеш, че аз съм Ферари all over фен. Второ, в Италия е много яко. Трето, Монца не е толкова далече от Милано, който също е доста хубав град. Същите съображения бяха и в основата на нашето пътуване, чисто практични. И самата писта е, нали, храма на скоростта. Самата писта е супер интересна, храма на скоростта. Да. Въпреки, че е стара, нали? Няма значение стара, млада. Ние сме първа младо, сама е нина. Ти си прав, ние като сме стари, сега за изхвърляне сме. Нали, ние сме стари. All this but goodies, Иване. Да, стара, но класическа. Стара, но винтидж, с традиции бих казал. Аз не го казах в лошия смисъл. Стара, но златна. Нали, защото сега има нови писти вече такива, дето те са такива писти, за нищо не стават. Ние за една такава писта, за една такава писта ще говорим днес. Но добре, с кое ще започнем? Защото почнем си е старата писта от едно време, дето ги правиха. Вече не ги правят такива писти. Дето... Кой се сетиш, като има от Формула 1 е карал там и е тръкал? Да. Дето не е приличал на писта. Той е бил един овал, супер странен на времето. Аз съм виждал... Не мога да познаеш, че е Монца това. Както и да ще стигнем и до там. Аз исках да направим един акцент сега с нещо, което сега иде уикенда и представлява всъщност кулминацията на сезона във Формула 1, който за разлика от други сезони преди това беше изключително интересен, изключително спорван. И като казвам кулминация, нямам предвид просто факта, че е последното състезание от календара, а че в това именно последно състезание се решават много важни неща. Едното от които е титлата при конструкторите. Значи, като кажем конструкторите, да не правим, нали, аналогия с Лего, това означава производителите, тимовете, които не, нали, грешка, ако кажем производителите, но тимовете, които състезават. Нали, в сегашния формат на Формула 1 имаме 10 отбора, всеки един от тези 10 отбора с по 2 пилота и те най-очаквано се състезават помежду си, като титлата сега се решава в това последно състезание. На първо място са не Макларен Хонда, както пише тук, защото шапката е винтидж, тя е стара като мен. Още от, чакай, не знам, тук ли пише, това е тук Фернандо Алонсо, 14 номер. Моя и на Алонсо номера, тя е символична шапка от периода, в който Макларените бяха изключително слаби и се сипаха нервите на един иначе чудесен пилот като Алонсо. Или както аз му казах, Леонсио. Или Леонсио. Тогава бяха с двигатели Honda, но това не са тия двигатели Honda, дето сега в Red Bull се помещават и го правят това, което е. Това са Honda, други, да. Дето се учиха на Макларен тогава да правят двигатели за Формула 1 и беше пълна трагедия. И с тази шапка сега мога да отида и от една страна мога да поддържам Макларен,
От друга страна мога да поддържам всеки един отбор, който е с двигател Honda. И от трета страна, чисто индивидуално ниво, мога да поддържам Фернандо Алонсо, защото шапката е на Алонсо, който пък кара за Астон Мартин. Така че тя е супер универсална и никой не може да те набие с тази шапка, защото не че в феновете на Формула 1 се бият помежду си като тези в футбола, но принципно, докато разберат точно кое поддържам, ще ми е много трудно да се ориентират. Но виж колко дълги години тази шапка е актуална. Аз я криех, честно казано, чак сега извадих, сега изпълзях от пещерата тая година, защото маклараните станаха необичайно силни, както никога. И това, което е историческо, което може да се каже, че може да запише моя любим отбор, или да го кажем ние, така да се идентифицираме персонално с успехите или неуспехите. Това ми е любим, да. Макларен, ние можем да спечелим титлата при конструкторите за пръв път. От колко години мислиш? Колко би предположил? 15-20. 26. От края на 90-те години ерата Мика Хакинен, любимия ми пилот, и Дейвид Култард, които бяха направили тогава не те караха, но Макларен бяха направили изключително бърз автомобил. Тогава се наричаха стрелбаните стрели. Тогава не бяха ли Макларен Мерцедес вече или бяха само Макларен? Макларен Мерцедес, точно поради тази причина. Златните години на двубоите с Шумахер. Точно така, сребърните стрели и бяха много бързи. Тогава станаха световни шампиони при конструкторите и след това нищо подобно не се случи. Въпреки че в края на първата декада на новия век Луис Хамилтън, отново в тандем с Фернандо Алонсо, имаха много добри години за Макларен, 2007, 2008, 2009 се поразсъхнаха нещата. Тогава Хамилтън успя да стане световен шампион, но дори тогава конкуренцията беше толкова силна, че стана това, което сега стана тази година. Верстапен стана световен шампион с Red Bull, но Red Bull при конструкторите са на трета позиция. Тогава Хамилтън стана световен шампион, но Макларен отстъпиха, мисля, на Ферари, ако не се лъжа. Ферари бяха. Хорнърчето хич няма да е хепи от този факт, Хорнърчето. Да. Амбициозно Хорнърче. Този сезон се разви изключително, както казах, интересно. Сега ще разкажа набързо за хората, които не са кетчъпнали и които все още имат... Като мен. Като теб, да, уникалния шанс да хванат най-интересно, не знам дали ще бъде, но най-решаващото състезание в този сезон, който си отива. Аз майче ще бъда при другите, ще решавам другите конструктори, защото май съм на детски рожден ден, който е... ще го изтървеш. Ще го изтървеш, аз ще го разкажа. Да. Аз ще го разкажа. То се пада в неделя, състезанието от 3 часа българско време. Комбинацията. Разбира се, истинските фенове ще гледат и свободните тренировки в петък. Да не говорим за квалификацията в събота, която е от 4 часа. Така че това е, което има случва. Развръзката ще бъде на пистата Яс Марина в Абу Даби. Или Абу Даби, или Whatever, както се нарича там. Като Макларен идват с 640 събрани точки от сезона на момента, а Ферари държат втората позиция с 619 точки. Тоест едва 21 точки разделят първите два отбора в състезание, в което хипотетично отбор може да спечели максимално 44 точки. Ако съвършат първи и втори и вземат една точка, която се дава за най-бърза обиколка в хода на състезанието, това е сбор от 44 точки, които ако Ферари сценариите са адски много, кой къде може да завърши, някой може да отпадне, някой може да не отпадне, зависи как се наредят. Се случва в тия неща. Да, но като именно, казвам го това... Ако не те предаде техниката и ако пилота има добър ден... и не станат грешки чисто стратегически, защото или и това не се те случва. блъсне някой шебек на старта. Или да, също. Въпреки че Яс Марината Тя е по-сейф писта в сравнение с други писти, не е най-опасното трасе, но могат да се случат много неща и 2021 година тя беше арена на, може би, най-драматичната развръзка в състезанието
при пилотите помниш как Верстапен успя буквално в последната обиколка на последното състезание да спечели борбата с Хаймилтън. Беше брутално, така че тая писта, тя традиционно, ако има нещо да се случва в края на сезона, то се случва там. И предвид, че всеки един от отборите може да скорне 44 точки, ако е пределно бърз и безгрешен, а разликата между първите два е 21 точка, виждаме, че... то е съвсем... постижимо. И наистина си има интрига, да. Има интрига голяма и това е едната от двете, така да кажем, интриги. Втората е при пилотите за втората позиция, тъй като казахме, Верстапен стана преди 2 състезания световен шампион. На второ място за момента е мой любимец Ландо Норис от Макларен и само на 8 точки зад него е твой любимец Шарл Леклер на третата позиция. Така че те в контекста на битката Макларен-Ферари могат да се сборят помежду си и за втората позиция, за среброто, така да се каже, при пилотите. Това е една много класическа, един много класически сблъсък между най-класическия сблъсък, би го нарекал. Аз мисля, че това е най-класическия сблъсък. Да. И това определя още повече заряда за това последно състезание, защото който е ходил на състезание във Формула 1, което не е в Холандия, да кажем, където са предимно фенове на Верстапен и на Red Bull. Но на всички други писти общо взето ще забележи, че фен базата е много разделена между фенове на Ферари, може би най-много и фенове на Макларен, вече в зависимост от това къде географски е състезанието. Да. Но в Европа сплита е между тях, тъй като Мерцедес и Red Bull, при цялото ми уважение към тези два отбора, те са с по-нова история в съвременната Формула 1, иначе Мерцедес преди си има своите постижения в средата и след това в миналия век. А имаме много талантливи германски пилоти също така. Също, да, така че те си имат своя фенбейс и в България. Red Bull, да не говорим, покрай успехите и доминациите на Фетел и на Верстапен, също така. Никога не съм го възприемал, извинявай, че те прекъсвам, никога не, аз съм сега верно, аз съм старо Ферари куче, аз когато съм мятал вилици по телевизора, когато му гръмна на последната обиколка на Шумахер двигател, или на втората тогава, пред последната обиколка, мисля, че му гръмна двигателя и бай Мика спечели, тогава замерих. Добре, че телевизора беше далече. Аз не знам колко години съм бил. Тинейджър съм бил. За мен както е деня с нашата неделя. Един от нашите мигове. Да, не сме се познавали, вие, че бих метнал по теб тази вилица, може би щеше да се забие. Добре, че не щупих телевизора. Както си ядем, баща ми тогава и майка ми направиха, нищо ме направиха, но просто емоцията беше толкова голяма. Аз бях замръзнал така и гледам. И тогава беше много драматично. Тогава нямаше нито напитката, нито отбора. За мен те са... Не знам как ги нарека. Лудогореца на формулата. Лудогореца на формулата, да. Но честно да ти кажа, Кристиан Хорнер, той е много амбициозен, той много добре си разбира отрата, знае как се управлява отбор. Не е само въпрос на пари, защото... И на Ейдриан Нюи като топ инженер също не е само въпрос, да. В смисъл там според мен има една много добра комбинация от фактори. Така че това е отбор, който аз дълги години абсолютно все едно не съществуват. И те дълги години все едно така като детска игра печелят формулата. Да, което дразни, така да ги наречем, неутралните като мен и тебе. Аз правях да гледам формула горе-долу. Много хора го направиха, след като се случи, те тогава много ме удариха мене, случи се трагедията с Шуми, която на мене, виж, това наистина ми разби сърцето. Да. И защото той тогава караше за Мерцедес. Последно за Мерцедес караше, да. Първо той се завърна, аз казах няма значение, но той е в играта, той ме накара да обичам формулата, каквото и да си говорим. Айде и Мика и Култхарт, аз много ги уважавам, защото някакси, не знам, много интересно правиха всичко.
И това ми разби сърцето, когато стана се случи с него и той се контузи толкова трагично. Да. И нали целият тоя, с дет сме си говорили с тебе, Фетел тогава, имам чувство, че влиза в болида, изчаква да минат първите 3 обиколки, да може да си дръпне, нали, тогава малко внимава повече. След това си натиска круз контрол и си пуска примерно радиото в колата да си слуша музичка, защото той примерно вече е на 25 секунди от втория, нали? Да. И освен ако нещо не му случи с двигателя, те на техните коли тогава, особено много рядко нещо не случи с двигателя, то той ще е пръв, нали? То какъв е кеф. Да. Точно така, да. Много хора тогава спряха да гледат формулата. Аз продължих да я гледам по инерция, просто като от, нали, рядко си променям навиците. Да, we're creatures of habit, както казваше една бивша моя шефка. И има голяма доза истина. Не се предадох и изчакахме, ето, че дойдоха вече времена, в които започнаха да се разделят победите и първите места между повече отбори, което кулминира в настоящия сезон, който протече по един безкрайно интересен начин. Започна с една доминация на Red Bull и на Verstappen. Първите 6 състезания изби ривата. Натрупа преднината, която в крайна сметка му се оказа решително в това да стане шампион. 2 кръга преди края, никой не успя да го догони. Някъде преди средата на сезона Макларен успя да някак с серия от подобрения по колата да я промени и от кола, която изоставаше доста значително спрямо Red Bull, да се превърне в най-доминантната кола през сезона и беше така до, бих казал, последните 3-4 състезания. Като лошото за мен и за всички фенове на Макларен беше, че не успяха да капитализират на предимството, което имаха с бързата си кола. Вместо това успяха да допуснат серия от грешки, пилотски, стратегически, чисто, как да кажа, на моменти дори мал шанс, на моменти пък Верстапен успя да, как да кажа, с зъби и ногти и с нож в ръка да отстрани Ландо Норис от пътя си, когато имаше, нали, head-to-head битки с не съвсем чисти приеми, за което отнесе и доста наказания, но някак си успяха по шампионски Red Bull да избутат сезона, въпреки че отслабнаха като скорост във втората половина особено. С отборника на Верстапен Перес я докара до там, че рядко влизаше в вторите сесии на квалификациите. Обикновено отпадаше още на 15-20 място в първата сесия. Толкова беше бавен. За сметка на Верстапен, който дори с предизвикателства в техниката успяваше по някакъв начин винаги да извлича максимума във всяка една сесия, във всяко едно състезание. Дори ама това ми спи, че самия пилот е слаб. В смисъл, самия пилот нещо не е бил как трябва. Слаб беше Перес, със сигурност, въпреки че казват, нали, че колата на Red Bull е настроена изцяло около Верстапен и неговите предпочитания, което я прави много трудна за Перес за каране, но въпреки това разликата между двама пилоти от един същи отбор не е така драматична в никой един от другите отбори. Докато при Макларен проблема беше, че имаш двама консистентни млади пилоти, нали, с единия с втори сезон във Формула 1, Оскар Пиастри, съотборника на Норис. Да. Норис вече си е, нали, той си е млад на години, но нали, това му е 4-ти сезон. Но някакси не успяха да изкарат шампионски менталитет. Имаха колата, но допускаха грешки, допускаха пилотски грешки, допускаха грешки в състезания. Чисто стратегически. Имаше моменти, когато Пиастри беше пред Норис и това, което винаги сме свикнали да наблюдаваме, да се отстъпи позицията на пилота, който преследва шампионската титла при пилотите. Но Макларен, противно на всякаква логика, в няколко състезания оставиха Норис зад Пиастри, по този начин той загуби точки в момент, в който можеше наистина тези точки да ги използва, да съкрати предината на Верстапен, да започне да му диша във врата
И вместо 60 точки разлика, която горе-долу се движеше в тия диапазони през целия сезон, да я съкрати до, да кажем, до 40 и да още по-агресивно да настъпва. Тоест те не максимизираха потенциала си, допуснаха някои чисто глупави такива грешки с боксове, лош тайминг, лош избор на стратегия за самото състезание и успяха някакси да хвърлят на боклука това предимство, което имаха в повече от половината от сезона. И накрая се стигна до там, че Верстапен с няколко категорично... Показаха, имаме принципи. Имаме принципи, да. Те ги нарекоха Papaya Rules. Нали, папая е оранжевото, което се използва за болида на Макларен, запазната марка, оранжевото на Макларен, Papaya Rules. Така и не разбрахме какви са тия Rules. Общо взето имаш двама пилоти, те се борят честно и справедливо помежду си и подаряват по този начин точки на другия отбор, с който се състезават. Което не си го представя да се случи никъде другаде. Да разбирам, че ти не си фен на Papaya Rules. Не само аз, огромна част от феновете на Макларен бяха против и бяха бесни. Бяха бесни на ръководството на отбора и на това как успяхме да захвърлим една така сериозна преднина техническа и да в крайна сметка да оставим Макс Верстапен да си станеш шампион за 4-ти път с една кола, която вече нищо не прилича и той общо взето на мускули и на шофьорско умение успя да си... шофирлък. Буквално на шофирлък успя да си избута и бих го нарекал и шампионски менталитет, защото не мога да се крия душата, нали, мой любим Ландо Норис. Е много добро, каквото да си говорим сега. Той е чук. Чук е, който не може да се каже за пилот, който сега е на втора позиция Ландо Норис. При, нали, всичките ми симпатии към него, в моментите, в които трябваше как да кажа, да се заяви, да изкочи, да покаже шампионски менталитет, той по-скоро се пречупи. И това беше в серия от епизоди, които доведоха до това да изпусне питомното, деца вика, до степен до такава, че Ферари успяха във втората половина на сезона да подобрят... Да понастигнат. Да, те подобриха страшно много по колата и във втората половина на сезона вече, или да кажем в третата третина, дори имат категорично предимство в голяма част от състезанията, което доведе до това сега да са в позиция да се борят за шампионата при конструкторите, което до преди половин година изглеждаше доста непостижимо. Благодарение на именно тия грешки на Макларен и благодарение на доста доброто каране и подобренията в колата на Ферари от своя страна. Горе-долу така се разви хронологично сезона и в момента можем да кажем, че точковото предимство е в полза на моя отбор, но чисто психологическото предимство, като представяне на отборите и на пилотите в последните състезания, е по-скоро в полза на Ферари. Миналото състезание беше изключително интересно в Катар. Там Макларен влязоха още преди състезанието от позицията на фаворит, тъй като пистата е с бързи завои, не толкова с прави или с бавни завои, който отговаря изцяло на характеристиките на Макларена, както е в момента. Той обича бързите завои и се очакваше да са недостижими. Имаше спринт в събота, т.е. формат, в който правиш една трета от обиколките на състезанието без пит-стоп. Там Макларените спечелиха първо и второ място, безапелационно. И след това в самото състезание се очакваше да се повтори този резултат, но какво се случи? Съсипаха си квалификацията. Съсипаха тази квалификация. Оставиха Джордж Ръсъл да я спечели. Да, Макс Верстапен остана втори с един Red Bull, който в спринта не прилича на нищо. Той мисля, че завърши 8-ми в спринта. И за няколкото часа, които имаше между спринта и квалификация, защото и двете се проведоха в събота, така успяха да настроят Red Bull, че той излезе пред Макларените в квалификацията. Аз казвам, Хорнер е много амбициозен. Той там той с железна ръка владее. И това не се случва за първи път. Това, което се повтаряше като сценарий в хода на сезона, беше, че в свободните тренировки Red Bull-ите започнаха супер трудно. Оплакаха се пилотите от ниско сцепление, от всякакви технически неща по колата и след това в хода на уикенда до неделя успяха така да се подобрят, че вече да са супер конкурентни, когато стане въпрос
това, което има значение, именно състезанието, там, където се определят точките. Което е интересно, защото инстинктивно искам да кажа гати яките механици. Да. Ама то наистина е така. Гати яките механици, въпреки че той всъщност от кой зависи колата първоначално да излезе и да се държи добре. Ами инженерите, но които... по-скоро инженери, конструктори, да. И конструктори, да, които виждат горе-долу какви могат да бъдат дефицитите от гледна точка на настройки и коригират в хода на уикенда, настройват ги. Защото те не могат нови детайли да модифицират по колата и така нататък, но успяват така да я настроят. Да, и те са страшно много фактори. Това, което прави разликата в огромна част от състезанието този сезон, е не друго, а работата с гумите. Тоест, който автомобил успее така да го настроят, че първо по-бързо да приведе гумите в режим на оптимално сцепление и второ да не ги износват толкова, т.е. да менажират топлината в тях и да карат по-дълго, по-бързо с тия гуми, той има предимство. Защото някой може да е настроен за по-бързо движение в ограничен брой обиколки, да кажем за квалификация, след това състезание с тия настройки да стръгълва, защото гумите се износят по-бързо. Нали? И Ферари, между другото, това е най-силният поинт в колата в момента. Те работят изключително добре с гумите при различни условия спрямо останалите отбори. До съвсем неотдавна беше точно обратното. Ами да. Адски големи проблеми там. Да. На тях това им е в момента основно предимство и те в хода на състезанието правят доста добри дълги серии от бързи обиколки, с което успяват, нали, да тушират всякакви други недостатъци, които може да има по колата. И те влизат, честно казвам, в последното състезание като своеобразен фаворит по начина, по който Макларен влязоха в предишното състезание. Но какво се случи в предишното състезание? Макларените стартираха 3 и 4. Още на старта Верстапен изпревари Ръсъл, след това Норис изпревари Ръсъл и Верстапен и Норис караха първи и втори. Фераритата назад. И това, което промени хода на състезанието, отчупи се огледало на един от болидите на някои от по-слабите отбори, просто фръкна. И фръкна така, че застана точно по средата на старт-финалната права. Като казвам, по средата не точно на идеалната линия, но по средата на писта, защото всички карат вляво в тази зона. И Валтери Ботас се реши в един момент да мине малко по-вдясно, въпреки че беше ясно, че там има огледало. Една-две обиколки никой не си направи труда да пратят самоубиец Стюарт да го разкара. Камикадзе явно решиха, че не е безопасно да влезе някой. Не вкараха кола за сигурност, което по принцип е стандартната процедура, а просто оставиха сякаш този проблем да се разреши от само себе си. И той се разреши. Какво стана? Ботас не знам защо и никой не разбра защо реши да изкара колата си от идеалната траектория на правата и да мине точно през огледалото. Не с гуми, а с пот. Обаче пода, нали, също е толкова нисък, че почти стърже асфалта. Да. И това огледало стана на сол. Съответно, тогава се пръснаха карбонови отломки от огледалото по цялата писта. Първо едното Ферари на Карлос Сайнц мина с пука гума. След това Луис Хамилтън мина с пука гума. И тогава тогава се сетиха стюардите да диплойнат сейфти кар. След като вече белята беше станала, да демичи издън. Когато по чудо не е спукала гума. Ами да, не, те успяха да. И тогава в условия на кола за сигурност Верстапен се оплака. Имаше жълти флагове, още преди да излезе колата, жълти флагове. И Верстапен се оплака, че Норис от него не бил намалил на жълти флагове. Как го забелязал това в огледалото? Смятай какъв awareness има, караш и виждаш, че за тебе някой много се приближава, а нали като имаш жълт флаг, ти трябва да отпуснеш газта. Не да даваш повече газ. Норис беше решил явно, че това е добър начин да си скъси преднината. От 1,9 секунди на 1,2. Защото той примерно 2-30 обиколки се движеше на 1,8-1,9 зад Верстапен. И Верстапен веднага го лови това. Веднага се оплака по радиото. Уния провериха и го наказаха с 10 секунди drive-thru penalty.
което нали се сещаш, че не са 10, ми за да влезеш и да излезеш от бокса, те стават на 35. И заради този епизод Норис от втори излезе на 15 позиция, защото нали сещаш, че колоната вече беше супер сгъстена, защото те карат зад кола на сигурност. Той излезе, деца вика последен, успя с някакво зверско каране и натискане да се пребори за 10-та позиция, да вземе 2 точки, да открадне, но състезанието му беше сипано. Заради това нещо. Българската поговорка е гъс глава за трива. Да. Технически това си е нарушение на правилата, дали обаче да punishment fits the crime е друг въпрос. И като фенове на Макларен супер разочаровани всички. Това на практика отвори вратата за Ферари в едно състезание, в което те се очакваше да загубят страшно много точки, всъщност да наваксат от изоставането си и да се оставят в битката. Сега тук има много спекулации дали от Формула 1 това нещо не са го оркестрирали. За да стане за views и за лайкс. Точно, да. Има такива спекулации, деца вика теория на конспирациите. Дали е така, дали не е така, предстои никога да не разбере. Защото тия неща не се разбират толкова лесно. Добре, я кажи, моля ти си сега... Много, между другото, супер обзор, много ти се отдава на тебе. Ти имаш и дар слово и много добър поглед върху Ставам за коментатор. Формулата. Ставаш за коментатор, даже точно за формула коментатор, защото аз правя разлика между формула коментатор и футболен коментатор. Има голяма. Да. Доста по-технически са там нещата. Но я да те видим как ще влезе, защото все пак събитията са 2. И ти като че ли започна с това, което е по-късното, нали, кулминацията всъщност. Да мога да поспорим, защото формулата реално нещата почват в петък. Да. Но кулминират в неделя. Докато мисля, че това, с което аз започнах, но с него ще завършим това включване, е боксовия матч на Кобрата. За него знаем... Да разкажеш там какъв е твой анализ? Кажи ни. За него знаем твърде малко, тъй като и двамата боксери не са от най-активните в последно време, последните години. Кобрата поне се бие от време на време, нали? Докато онзи... Надявам се не по моловете. За сега не. Въпреки, че нали, е добре някой такъв голям здрав мъж като него да се окаже на такова място в такъв момент, за да може децата, които правят тия неща, просто се замисля следващия път дали не искат пак да бъдат нашляпани. Нали? Майтапа на страна, нали? Тази тема я коментирахме, въпреки че тя винаги е отворена за интерпретация, но иска да кажа, че знаем твърде малко обективно. Ние не, че като знаем твърде много, ние за... Както за НЛО-тата, нали? Така го знаем твърде малко, за да можем да кажем точно как ще се случи. Ти виж, че ние за Тайсън и за Джейк Пол знаехме твърде много, бяхме изгледали документални филми преди самия матч. И пак не го Тренировки гледахме. И пак не го оцелихме. Подготовка говори. И пак не го оцелих. Аз абсолютно бях, между другото, според мен ти беше най-близо до оцелването, защото спомена за старата, както казахме, боксерска традиция на нагласения матч. Да. Четах, между другото, че така и така говорим за бокс, четах, че някакъв шейх е предложил 700, не знам дали истина или не, може ли да е, $700 милиона е предложил на Тайсън, ако се бие пак с Джейк Пол. Един от коментарите беше, то всичко е хубаво, но въпросът е Джейк Пол, нали, дори Тайсън да се навие, Джейк Пол дали се навие. Да. 70 милиона. Да. Тайсън Не знам дали е истина и забравих как се казваше този хубав човек, който е предложил, който бил предложил, и ще му даде 70 милиона, ако го нокаутират до 3-та минута. Което не вярвам особен проблем, ако не си хапе ръкавиците и не си спира ударите. Не си спира ударите, както всички видяхме. Може би и без тренировъчен лагер, просто ще излезе готов за един рунд, не за 8. Просто, И там ще го остави.
за един рунд истински, за 30 секунди истински бокс, вместо за 12 или 11 рунда хапания на ръкавици. Ще е много целенсочна подготовка. Да му бяха дали една биберонка да се случи. Ще отиде и ще му направи One Hit Wonder. Пасив. Не искам пак да се връща, защото наистина излезаха клипчета, в които всичко е толкова очевидно, че... Да. Нали. Освен ако Тайсън просто в същия този миг не е получавал удар всеки път. И то точно в момента това би било единственото обяснение. Някакъв мозъчен инсулт, микроинсулт в секундата, в която пол му се открил и след това всичко преминава. Нищо не може да е сигурно кажи се. С хора, които са по-възрастни дори от нас. Да. Което е трудно. Което е трудно постижимо като цяло, но говорейки за възрастни, ако искаме и Кобрата и Чар да обсъдим, защото и те са ни може би набори някъде. Даже младост ми малко батковци, но горе-долу набори. Малко излиза, че хората след 40-50 се сещат за бокс. Дай ние да се сетим, Иване. Не. Аз съм си добре с бягането и с фитнесчето мисля да стоя далеч. Аз ще хода. Това ми е в головете 20-25. Мисля да стоя далече от бойните спорти. Аз съм си ги взел съм си изпарингите с каратото като ученик на младини, така че мисля вече на стари години не ми е времето сега да се пуска. Аз съм друга дисциплина, аз съм бърз, аз не мога такива неща. Да, въпреки че в бокса трябва да се види кой е по-бърз от двамата. Това доста често накланя везните в една или друга посока. Но тук има двама ветерани, които за Чар и неговите отсъствия от ринга в последните години може да се каже абсолютно нищо съществено, защото той няма боеве, които да обсъждаме. При Кобрата... Това е голяма това е само build anticipation за това бой. Защото... За Чар, защото не сме го виждали. Именно, той е като Тайсън. В смисъл, ти не си го виждал в ринга от години, примерно, и не знаеш какво да очакваш. Ама като излезе и не удря. Народа е така. Не знам, от една страна, нали, искаме Кобрата да бие, нали, като българи, чисто от патриотизъм, дори да не сме му най-големите фенове, от друга страна всеки иска да гледа някакъв по-интересен двубой, който, нали, да не свърши първия или втория рунд. Да има... Мен лично много ми хареса боя на Кобрата с Дерек Чисора, което беше... изключително много ми хареса, защото първо, че беше в смисъл, биха си се всичките рундове, които се очакваше да се бият, и макар и да не падна никой, си размениха доста тежки удари, които аз шапка им свалям и на двамата, че в тая напреднала възраст се младиха толкова здраво, извадиха, нали, толкова здрави брадички, така че не могат да ни ентертейнат като зрители в един супер успорван двубой, който, нали, Чесора като домакин в крайна сметка му присъдиха победата, но беше пак от тия двубои, за които говорим, че биха могли да отидат either way. Нали, в зависимост от кой е съдия днеска. Не, при всички положения атрактивен двубой. Атрактивен двубой, да. И... Нали, с раздаване, защото ти, както трябва да го описваш, трябва да те прекъсне да ти каже, че до момента, в който каза много удари, нали, тежки удари се размениха, ще да каже, че описваш пак... както аз го наричам, Логан Пол и Тайсън, нали? Защото и там състезателите издържаха пълния брой рундове. Не си вкараха толкова удари просто. И това го прави много... много променя картинката. Имаше бягство, имаше гонене по ринга. Но мач с мач не си прилича да влезем в футболната риторика. За Кобрата, какво може да кажем, освен, че той, когато играе когато се хвърля срещу боксери, които са от, нали, топ of the crop, обичайно бива пребиван. Но във всички други случаи се справя доста конкурентно и е доказал, че срещу сериозни боксери, макар и не най-добрите боксери на времето си, е доста конкурентно способен и издържлив и така в състояние да даде един добра битка и добър спектакъл. Така че аз от него не очаквам по-малко и този път. Просто по-скоро тук въпросът е в какво състояние ментално, психическо и кондиционно се намира съперника му, за който нищо не знаем. Това е големия въпрос.
Това е така, викаш според тебе. Там ще е интригата. Ами, според мен там ще е интригата и тя може да е интрига доста голяма, защото, нали, гледаме голям едър мъж с своите успехи, с добрите си постижения. Все пак Кобрата е претендента в случая. Носителя на пояса е Чар. Така че Кобрата има да взима, има да се доказва. Онзи човек изглежда, за разлика от откровените турби, с които Кобрата сме виждали да се боксира в България. Нерядко. Тип нигерийския кошмар. С питона и така нататък всичките хора, които наби. Този изглежда в добра физическа форма по някаква причина. По някаква причина, може би, защото тренира човека. Да. Може би, защото се поддържа. Не от тези, дето са тип Анди Руис, когато би Джошуа, само че без да са Анди Руис. Просто тип Анди Руис. Нали? Така че много, много непредвидим сблъсък, който за мен ще е интересно да видя в седми, той е петък. Даже не или е събота. Ами не знам по кое време се пада, че те там малко ми е... Край на седми е събота. Седми е събота, да. Значи в навечерието на формулата ще наблюдаваме този двубой. Аз мисля, че го дават по телевизията. Да, ще го дават по телевизията, по телевизора, за всеки, който не си е направил труда да отиде до залата. То човек днешно време го е страх в мола да отиде, камо ли в залата на боксов матч. Не знам къде е по-вероятно да отнесеш боя, но да приемем, че залата ще бъде пълна, защото Кобрата го е доказал, нали, че може да пълни зали. Все пак си е име човек. Нали? Винаги да. Не, най-малкото ще чуете от нас в този подкаст дисреспект към български успели хора и спортисти. Това сме го заявявали нееднократно, така че независимо от пристрастие и така нататък, винаги сме респектфул, а и не сме и на годините, на които да, как да кажа, да се отнасяме кълпазанската с успелите хора. Просто защото не оценяваме през какво са минали и, нали, колко труд са вложили, за да са на място, на което са в момента. Така че, безкрайно интересен двубой. Нека да Надяваме се да бъде. Надяваме се да бъде, защото ние и за други сме се надявали, че са безкрайно интересни. А не кринч, ала то какво излезе. Да, ти какво очакваш? Имаш ли някакви, как да кажа, прогнози? Заложил ли си пари като Дрейк на грешния човек? Значи трябва да видим, значи слава богу, че тук по-вероятно е Дрейк да не залага, което обаче може и да не е добре, защото примерно ако знам на кой е заложил Дрейк, ясно кой ще спечели другия. Винаги е индикация. Така че можеше да ни помогне, ако знаехме, ако Дрейк беше заложил на някой от тук ще на гът филинг ще го караме. То много кофти въпрос ми задава, защото сега, ако не... Труден е от гледна точка на всичко е въпрос на perception, защото сега ще кажа, че всъщност не съм за Кобрата в някакъв reverse mind game, в който айде пък като не съм за него така да прехвърля Дрейк кърса върху неговия опонент. Не знам формата на Кобрата, за да ти отговоря на този въпрос. Тя е една и съща, тя е постоянна. Тя си е за мен си една константа. Да, дето викаш формата на Кобрата, тя винаги си е една и съща. И точно това е, нали, докато неговия опонент изглежда, бих казал, добра форма, но Кобрата от друга страна пък прякора Кобрата не е случайно. Нали. Така че може би ще е по-добре. Един от най-добрите ни боксери в политиката категории, Йосиф Павлов. Прекора му е пепелянката, така че имаме различни представители на съсловие в представения в родния бокс. Но да, нека да видим, защото
И ти за някакъв, за питона не, питона беше свързан с нигерийски кошмар сещаш ли се там? И там имаше... не съм те разбрал. Не са за този ефир и за този ранен час. Разговорите за съперника на на кобрата от онзи момент. Имаше спорове защо се нарича нигерийски кошмар и дали не е някаква по-странна причината за кошмара. Важното е, че сети се, нали? Сети се. Не, защото родните медии не спът, като има нещо такова и те дали се хранят, за разлика от нас, които поглъщаме само високо интелектуална информация, те се хранят от простоти. И бяха написали сумати неща, имаше мемета, тогава беше много интересно. Но както и да е, кошмар или не, кобрата и няма го наби. Така че всякакви страхоти и страшилища са идвали тук на гости на кобрата и той винаги намира начин да ги оттупа, така че някакси им чувствам, че това ще се случи и сега. Да. Добре, ето. Айде. Виж сега, ако аз заложа на единия боксер, ти заложиш на другия боксер, в крайна сметка няма как да се объркаме. Няма се един, ще спечели за канала. Лойка. За канала. Правим всичко за канала. Аз сърцето ми иска да е за кобрата, но моята лична лойка подсказва по-скоро... Тоест ти си държиш на фаворита. Въпреки, че той ще гостува тук във вращия котел на зала. Армеец, примерно. Което ще се пука по шеловете от всякакви, как да кажа, представители на българския гласоподавател. Представители на флората и фауната. Ще кажеш. Аз съм ходил на едно събитие, само доста по... Всичко ще си кажа. Аз в един момент ходих на... С цифри го кажи. Използвай бинарно. Колко Тайсън срещу, как се казва, от София Запад, неговия най-лют враг. Ами кой? Не. Някой от по-старите сега ще кажеш. С кой да си е бил? Да, той лежа в затвора, излезе от затвора и се сбих. Не. Ще се окаже, че повече от един боксер от София Запад е лежал в затвора. Попов ли беше... Попов ли беше... Сашо Пацов, бе. Ти си ходил на най-underground боксовия матч. Има го в... Абсолютно в една зала, която аз не я бях виждал отворена от години. Нещо и в подуене да е било, двубой, след това я затвориха и повече никога не съм виждал отворена. В Универсиада. Да, в Универсиада, където бяхме с мой приятел. Имаше някаква много странна емоция в цялото нещо. Било е първично. Сигурен съм. Тогава... Да, в смисъл, аз стигам до тоалетата и изчакам вратата да се отвори. От нея излизат две здрави момчета, които правят така. Си викам, така ли се ходи на бокс? В обстоятелствата, които описа, това е било Както казах, ти underground. Да преживееш там. Мисля. Да. Имаше доста... В смисъл, радвам се, че отидах, защото мисля, че това е било, когато Тайсън ти е бил нещо като треньор? Съвпадало е с този момент. Може би е било провокирано или... след това.
Там си го харесал за треньор просто. След това. В този... Не, след това бе, аз първо тренирах при... Да, това предположи. Да, след това ходих да го... Ти просто искал да отидеш да видиш, да го набият, нали, защото ти кажа, че като треньор те е дразнил. Да. Беше всички толкова... Той просто каже, нали? Знаеш, някои хора просто... Били на една вълна. Да. Състезател не е на те имат на треньор. качествата на боксер, може би... Да. Най-нормалното нещо. Не напременно на треньор, най-нормалното нещо. Така че... И на Стоичков има се получи като треньор, така че... Но беше Не от всяко дърво става свирка. Абсолютно, да. Тупарц. Точно така. Нали? Добре, това си било преживяване със сигурност. Тоест... Знаеш как. Интересно беше, аз бих отишъл между да трябваше по-рано да ми кажеш тия неща, бих си взел, можеше да отидем да направим една такава... Можеше, да, можеше. Да видим кой друг ще се млати. Против, честно ти кажа, просто не съм се замислил, защото не ми представлява този двубой чак толкова голям интерес, че да го гледам на живо. Иначе, на смисъл със сигурност и с голям интерес ще го гледам по телевизията, но не знам, що. Може би съперника ми е малко блед в случая. Ако беше някой някакси боксер в прайма си, който да е някакво име, да кажем. Не. Виж, той няма да се бие срещу... Боя с Дерек Чесора беше в София, нали, а не в Англия. Нямаше сила, която да ме спре да отида да го гледам. Но за малко капризен. Тук, нали, аз няма да определям съперниците на нашите боксери. Просто Чар, честно казано, не бях чувал за него, но преди да се определи този двубой. И си казах, откъде го измислиха сега. Чар. Но той е бил такъв. Имал този пояс. На Чарли се определяш. Ти на Чарли ми се определяш. Ще видим. Това ме връща сега, напомни ми на първия ни епизод като препратка. Дето говорихме там за млад Мерин Джей се определя. Малко са ще нося двубоите на Кобрата. Имаш един двубой, аз гледах в Лас Вегас ли беше къде беше, който беше в един хангар, в един гараж. Беше наистина гаражен боксов двубой. Както ние казваме, че нали, подкаст не е гаражен, но аз си беше буквално гаражен бой. Все едно гледаш един хангар, от една страна отворен, не знам дали си го гледал. Когато имаше примерно 5-10 човека публика, един ринг като за спаринги, то не беше зала, буквално гараж. Малко по-висок и по-широк. И се виждаше улицата. Нали? От една страна беше отворен към улицата. Посред бял ден. Това е някакъв тип Street Fight, Barely Legal или Legal. Забравих с кой беше. Кобрата го би, май беше излязъл след някакъв с грип, с болен беше излязъл, но все пак намери си да го бие. Но беше много странно, защото нали, винаги сме го гледали в някакви зали. Нали? Не казвам, че нали, на Уембли трябва да се бие всеки път, нали, или в O2 арена, или нали, на нивото на сблъсците с Кличко. Да. Всеки има хъмбъл бигининг. Да, ма не беше бигининг. Това му беше един от последните боеве, даже дали не беше и последния. Хъмбъл ендингс. И мисля, че му беше точно последния двубой и тогава малко си казах, добре, може би е време да кажем стига в някакъв момент. Или, нали. Но... Да. Дай да видим сега какво ще стане. Интересен спортен уикенд. Аз мисля така да приключим. Аз мисля, че пак ще кажа, определено ти се отдава и тематиката ти е позната, определено да следиш. Аз съм малко по периферията, така че благодаря ти. И дай да може да направим една реакция след това. Малко да направим Afterparty. Може да го направим. Ще заключим сезона във формулата и ще видим, може пък нещо супер интересно, което да провокира нашата дискусия да се е случило и на бокса. Абсолютно.
Точно така. Или пък да всичко да се развива закономерно. Ако не се развие, няма да правим нищо. Това е така се разбираме. Ако е било нещо интересно, ще си направим да документираме. Ако е било постно към ивенти, Макларен заслужено и скучно са спечели титлата при конструкторите, за което аз нямам нищо против да ми бъде скучно. Нека да се знае. Нали, а пък Боя се оказал, нали, и той по някаква причина скучен, ще го решиме след като се случат въпросните събития. Да. Нещата. Добре, Иване, беше ми много драго, че прекарахме с тебе отново някъде към, може би към час. И до следващата ни среща с теб и с нашите скъпи, както им казвам нас, радиозрители и телевизионни слушатели. Ако ви е харесало нашето съдържание, отделете ни по един палец, подкрепете ни, имаме нужда от positive reinforcement и ние сме хора и за нас... И валидация, имаме нужда от валидация. И за мотивация, каквито работят при всички останали. Имаме нужда от валидация, караме го тук на мускули, все пак искаме да излезем от гаража, помогнете ни да бъдем Apple или Hewlett Packard, които в един момент излезе от гаража, помогнете и на нас, така може да ни помогнете напълно безплатно, абсолютно, за което ние сме ви безкрайно благодарни. Благодарим. Оставете своите коментари, вие как мислите ще се развият нещата и в формулата, и в двубоя между Чар и Кобрата. Опасният Чар ли ще бие или Кобрата ще се окаже по-отровното от двете. Нямате много време да ни оставите вашите предположения и така, но все пак го направете, останете си със здраве. Чао, и до нови срещи. Чао на всички. Чао на тебе, Ванка, беше ми много драго, както този път имаме матч, да. И сме се оцелили с уичерите, гледам като цветове горе-долу. Има матч. Чао. Да. Добре, чао.